да не си дяла. Къде са бутата? Е, тук има тонове прасета. Еми, Майл, дари го, ти имаш какво? Еми, е хелт, добре, аз малко се подинах. Добре, дай ми това, ще го ударя. Не, чакай. Някой има ли флинт? Абе, някой да се флинт. Аз имам. Абе, ти си отън, бе. Дай ми, моля да. Мерси. Ох, най-накрая ще направя, брадва. Ама ми трябва ми взема... Ой, меча не можеш да дариш дърва, бе, брат. Ай, сега карай. Не може, Дедпул не... Чакай, не са заспали, бе! Крош! Чакай, чакай, разсивай ги! Ето, бързо, бързо, бързо! Взех се спира, супер! Чакай, айде ми те ме трябва, другото ми. Дръжтия, Тъбнес, дръжтия! Катаната! Ела да ви тук до къщата на пръсиш. Ако запалим къщата, става се запала също. Всичко ста. Аааа! Не, не, не! Да ги ще... Пали ги, пали! Ами, трябваше да ги ще... За да вземем къщата. Да ги стрепим! Ами те става как искаш да палим. Ден! Танцуем под огъня. Мъчета съм! Поне да не запалят другите страни. Поне да не запалят другите страни. Ами, не си бе каквото бе. Изпекай се бе! Давай! Така си пашу, не човек, ужас. Супер, намерих от уния свет. Ай, ще ме изгря бързо. Духче. Ама те са по-близо до теб, отколкото аз са. Аз съм направо умрял. Бягай! Апокалипсис! Виж сега всичко. За това деца ми трябва да си играете с огън. Искам да прочекам всичките. Не можеш. Така е. На мен направим пилоша. Виж войното пуши. Запалени кучешки война. Чакай, защото да направи нещо велико. Мога да прескачам през водата. Вижте къде съм. От друга страна на острова съм. Герой ми не може да се мърда обаче. О, да не са хрътки. Краеш, къде сте мулата? Страх ме. Чакай се телепорт на тебе. Тука съм. Има прасета и някаква огромна гъба. Има някакви соли тука. Кът стоун има. Тулецит фрагмент. О, що не има сътрушени неща, не дей много да са такова. Ще оглеждай се да не то нападне нещо. Кво ще му нападне, да? Аз съм дед, кове. Кво ще му нападне? Абе, имам такива между другите. Точно така, какво са лъжимата? И сега умира. Дай ми етлинс. Наистина ли можеш да се мини, бе? Бах ти кефа.
имах така си, да. Ами, имах такова като това да ти удариш. А, всъщност там остана там. Ако искаш, посими от него. Аз ще се намеря. Най, няма значение. О, да, между другото, тук е... Защо това не мога да го взема? Това ми кът грас на мене. О, което и тулеците. А, имах цветя, само. Цветята ми е. Се хватим ли. Ява тука при мен, тука е някакво Broken Clockworks. А, пазете се там! А, не, тука... Да. О, кой ти лимал те? Това по принцип в обикновения Don't Starve, в смисъл не Together, има такова с пещери. Това са пещерите, обаче за Together не са го направили и са направили там някакво модче, където няма пещери, ама просто са като байми. Майя, ва тук е. Детко е твой фен. Ами... Ами аз го търся сега на мата. Ами по принцип тук е, виж, те я светят. Те я цвеча светят. Ама бас, яко. Чакай, аз дам. В ануса влизам и аз. Не, взима ви от санчите, бе! Ще ти е прилепил, бе! Ще ти е прилепил. О, къбето, знак, бягай! Скачай! Не мога да влеза в портала, утредва! Утредва прия влеза в портала! Мамо! Не, няма да дойде. Мамо! А, не мога скоча, стигам удря, дебил, зай, така майка ти маршал. Не, не, не. Помо? А, добре. Ууу! Помощ! Аз направо умирам тук, бе. Аз имам брада, ама не мога да се прибера. Абе, как така прекъсваш телепорта, бе? Герой ме тръгва да скача в дупката, то сме удря и спира да скача. Мама ти стара, заек дебел грозен. Деб... И е дебел? Горе. Тука има... Да, мисля. Или... Или... Черви, мисля, не съм супер. Да, между другото, тук има черви, ако се гадим. А, гъбите, гъбите ти взимат от... Или от живота, или от синдите. Пак. Дебелия заек ма гони, има някакви огромни пицет мога. А, не мога за телепорт набият, ма. Заия ме. Абе, знаеш кое е баса майката, сега ще го бия. Ари, мри, бе, мършо. Кост, умря ли, бе? Да, дай морко и сега ще ги потуря в газа. Се развели морко, е, бегай. Идвам. Няма да колабираш докато Дедпул е при теб. Ай, ти знах, почекай. Ай, ти беше тук, тук има пъката. Нагоре. Кой? Нагоре има дълът. О! Една. Аре, чакай, не цъкам тъпите бизони, ще снимат. Някъде виждате ли комари около вас? Не. Ама майчвам. А не, то това е твойното. Аре, колко време го си? Ако видите комар, моля ви убийте го заради мен, трябва да стигна хилта. Те вдигат живот. Трябва да. С тях може да се правиш сексийка. Пък става тъмно. Чакай, ждам храна. О боже, се почна да танцуваш. Дам ти храна. Фърн можеш да ядеш. А не, той не тиква фърн. О, о, това ма гони, това ма гони, това ма гони, Краш. Това ма гони. Краш, ето ме хатва. Аз ще свидя, ти реши. Направи огън. Това ме гони, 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 това ме гони. Ето. Как да дойда при вас? Виж, виж, тук има... Ох, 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 ох. Тук има... Тук долу има... Това ме гони, това ме гони, това ме гони, това ме гони. Една сянка. Ох. Добре, оцеляхме някак си, аз не знам.
Еми то ясно много пак. Оцеляване по Валхолма. Да, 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 да. Чакай, къде си, ще дам още, ще дам още дървета и трябва ти кът граз за огън. Чакай, ще събера. Аз сегах всички си кът граз. Креш. Ето ти още още дърво. Ето ти кът граз, направи голям огън да си вържим. Ама не... Оф. Ето айз. Ай, ето тъй, и... Мастъра. Имам 13 паражоли, пържа ги всички. Може ли малко храна? Не, да, разбира се, може това. Сега ще натъпча. Не много, малко ми трябва само. Ще давам 5 паражоли, да знам. Добре, това ти си правя. Аз дадах неопържени паражоли обаче. Чува съм злодей. Монстър мите ми даде, бе! Абе, изпечи си го, ма. Ма то не са яде! Яде са, що ма аз казвам се яде? Не са яде, това е вредно. О, виж какво стана с пресето, виж колко направи откача. Вулверин! Някъде! Защо ти стана върколак? Защо му даде ми смето? Това е вредно, това месо! Виж ме, дема гочи! Но се покаве. Защо ме дема гочи само? Някой да го изтреби. Ааа, ужасно. Та ще го запаля 5 раза, ела тука. На 11 съм. Аре, запали са, бе. Защо го не мен? Вулверин. Какви приятели имам. Ай, той ли спира да бяга, не мога, изтрава го от мене, не мога да го прибия. Май, удари го! Абе, аз съм на 11. Аз съм на 69. Ти мене, мене фокус, бе. Бухук, имам катаната, ще я навръкам в газа. Краш, страхливец! Само ти бухуваш. О, виж му хилата да ви колко е направо. Сега го най-бахни, сега бах, майка. Чакай да танцувам за кеф. Краш, махни сапа. Дайте ми хранца. Малко, можеш за помощ. Не, бе. Да, обаче героя ми откачи напълно, докато го убия. И аз искам. Героя ми откачи напълно, докато го убия, то нещо обаче. Али, при мен ще е по-добре да умра, отколкото да живея. Мале, санито на минус. И хелата ми на 11. Гледайте, какво става така. Ще търся. Мале, трябва да ми цветя някой да ми намери сега да ги събирам. О, ми има цветя така, ма. Аз опера ще пея. Ужас, какво става? Малка, ма. Морков. Не, пас. Трябва да ми цветя, аз герой ми откача на... О, не, трябва да се оправя. Добре, добре, добре. Що е? О, аз имам цветя. Намерих. Елате, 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 елате при мене. О, чай, на какво му някаква сянка, бе? Къде си? Елате при мене, тук има чест. Дай ми ту сянката! Тук има чест, сега сме шип. Съсвана ти! Кой лечи ли, бе? Елате при мене, тук има... Идвам! Да, да. Какво? А, мерси. Да видите какво има така. Не, благодаря. Чай, къде си ти, бе? Чакай, честъра ми. А, чакай, това на краш! Оф, не да вижда. Не дам краш, нямам пестах. Убивам честа. Виж. Ами виж какво нам... Това го намерих. Просто. Да. Разбира. Имам Nightmare Fuel. Бах ти хакер. И читваме, бе! Але, хладилник. Това не е дърво, това е някакво грозно нещо. Това е газъци. О, да, това са червите, но сега. Пръчки ми трябват! Имаш ли пръчки? Имам, да, успокой са. Дай ми! Това си урода, деци. Дай ми! Карай си кипър. Иви, иви. Кажи. Ето ти пръчки. Абе, аз скочито ми даде. Добре, ето ти повече пръчки, отколкото имаш. Ти пита, но ако си мъже, се не е. Кажи. Защо съм под напрежение? Мъжествено.
Не ги взимай тест, тест неща. Ще ги взимам по цял ден тест неща. Да. Добре, тогава в честа ще стая неща, които не ми трябва. Йей! А, между другото имам лантерн, който го иска да, го, да му дам, защото на мен не ми трябва. Не. Ами... А, някой да го взема... Добре. Някой иска ли Nightmare Fuel? Ако не, ще бъде добре, ако дойдем някой път, да имаме какво да оставим, какво да вземем нещо. Ако ги щупим, в принцип няма да ги вземем така, ми ще вземем на части и по-малко. Ами... Вие кажете. Само... Ами... Да. Поекам обаче. Ами... Портава е в другата посока. Да, да, ето ме това. Може ли само? Ами да станете. Защото то също е нощ. Аз тръгвам, аз мога да светя. Ха-ха, бяч. Ай, баси. Абе, те ви светят... Светят ви. Светят ви цветята. Не. Ама чакай, ние сме бафи. Оу, ще! Краш! Има само два крака! За кой има само два крака? Не! О, мога да покъсвам с телепортера! Бразава! Оу, ще! Бягам! Чест! Не! Това е със тя оброд! Не! Стой на място. Статва. Добре, остат. Одери. Това си къща на зайците. Благодаря, че ме спасаваш чрез дом. Ужас. Бей, отиди я краш. Мъртви сме. Добре. Я звам при вас. Аз няма да скачам, имаме от седмицата. Пръсна къде. О, чекай, кой ти? Съм подавля. Не, не му остави. Ето, за тебе съм, бе. За тебе съм. Знаете ли колко сте смешни? Знай. Следай ти краш, той даже ще спасти от Бог. Не сме много бавни. Не трябваше да скръм да снимам, трябваше да продължа. По-бавни сме от тебе, трябва да чакаш. Слава на Бог. Ай, мри бе, пая грозен, майка си. Майя... Да. Не трябваше да спирам да снимам. Не съм съм. Не трябваше преди да снимаш, ама ти продължи. Не трябваше да спирам да снимам. За кого спря? Еми, защото ми е пълен диска. Еми, да не ти е, да не ти е бил пълен. Ой, къде си ти, бе? Аз не ще... Ужас. Къде е... Бягай, гадино! Ай, та чиба, не ма би, бе, ей! Някоя сянка тук да дам отрит. Запождам сянка тук. Не! Ооо, че се отвръчите ми. Гони ма! Идете ма гони! Дай ме го! Кое? Това дига хиот, искам го. Не ме сот! Ай, махай се от му, от тебе тъй, бокук мръсен, сянка. Аз съм принцеса Фиона! Моето сенти е на макс, бе. Моето сенти е на макс, аз значи трябва съм добре. Не, искам ли да се наемам фаржот? Не знам, не са от мен. Отпаял ме са! Краш, къде си имам храна с теб? Да. Да, спалват се. Но фурал. Не, просто живеем по-насам. Някой яде ли му са храна? Да живеем по-надясно. Надолу има хубави... Някъде тук, тръби фаутът. Е, да те наследват, виж ги. Еми, и сега ще се махнат, да отчим някакво по-надолу. Махайте се, бе, мръщата. Ето, едната се махна. Да. Не, слага. След мене. Добре. Ето, боли, о.
Е, тук е хубаво. Да, това ми е любимия байон. А пък ако умрим, просто ще трябва ходим да... Оф! Ала, еди махай се, бе! И другото дойди! Оф! И бах ти якото! Да, да. Ама ти си... Някой да ги измислили. Моето е... Не ми е 37. Моето е 54! Чакаш, дам гъба да си го правиш. И продължава да пада. Това тук има женско същество. Почвам да търся... Женско и същество, ела тук. Вот ти изчезна. Ето ела, ще дам ти... Тата гони. Евита, ела тук и ще дам такова, стига си бягала. Не, не, не бягай, не бягай, т.е. не спирай. Дюйте, дига Сейнт, показа така краш. Дай ми сваля хелта, мерси краш. Аз ги изтребах, Сейнтите. Си моя хера. Разбира се, че койде. Ако не е котито. Ако не е котито, ще да се пръдна на главата. Да фак. Знаеш ли, май моя чест, май моя честър умря. А не, жив е. Моя. Моя умря също. Майна. Пах тя. Не се сеща на така тъй. А, а е болна ли? Аз със себе си имам също... О, аз съм твоя! Защо съм взела твоя? Крашева да ги стрепим, те са пред това се. Оха... Краш, айде да ги стрепим, те са мърщата. Аз съм умирал от страха. Аз умрях. О, Краш! Краш, бягай! Ей, не ми взимай ти катаната. Смей, я съм мръсен. Сериозно ли? Къде ма можеш ми мая? Спай, що ме сегаш? Защото съм, защото съм вече, съм умен. Само... Оцелявен си невъзможно. Що си по-бързо от мене? А, знаеш как ме яд сега, че не почнах от началото да снимам. Никак си. Има, имах паржоли в себе си, ако съм ги спуснал на земята, ги взимя. Позволявам ти. А! Аз съм дух. Взих ти моркова и ще бе взявам, защото съм мен. Майя, ни май ще умрем двамата. Опа! Гангнам стайл. Изчакай, ма моля, десу! Айде. Let's go! И аз започнах като ито да реагирам. Да ще какво има? Виждаш има кръгче от гъбки, йей! Обичам гъбки! Йей! Ау, какво ще правим се? Трябва ми цветенца. Еми, ние сме мъртви. Еми, сме цветенца, да, ние сме мъртви. Дай да, дай да бързаме да учим към тя. Аз и Майя пак ще умрям. Къде е? Краш не се отдалечава и много сега, защото ще стане там, но ясен, че е източника. Да, бе, а че ли аз е добре? Добре, дай да стоим така. А, вие тук ли сте? Някъде. Около айтвента. Дай да ще обикаляме около града. Майка ви свинска! А, не това твоето. Ооо... Ма ти наистина си ми взел катаната. Не ми не я виждам тука. Там трябва да е, аз не съм я взимала. Виждам се телепортира, ма да сме прибиха. Мама ви стара. Аз... Не, ооо... Ай, Краш, ще да отишам да им помогнем, че днес пак мраха. Да бе, защото аз не си спасих живота, нали? Бич. Съжалявам. Ето го прасето, крал, краля, краля.
Честър ми го изнасилиха. Аз пак ще умра. Те се спасите ме изнасилиха. Ай хей, чао. Майя ме изостави, изнасилват ме анално. Болезнено е. Дори не виждам къде е това. Прекрасно. Ударих прасето, сега съжалявам до края на живота си. Айде да ставам Денде. Айде, ама тук един е кратък пък. Не спряш, тук бягаме в поземски кръг. В студено. Аз обикалям в лагера на прасетата. И те ма съптат да ме удрят постоянно. Тук има още един кръг от гъби. Не.